най-силните братя Ноно, Чита, Ванката и Евгений. Витарина, Надия и Найвчеза, Богдан, Еня, Свекар и обятята за техния баща. Бъгада Самутари, Надия, Таро, Благоевград. Само Евгений скечи са се, но носе Ванката. Искам от сърце да поздравя най-силните, най-истинските и най-коравите момчета. Братя, които не се делят, не се предават и винаги стоят един до друг и в добрите, и в трудните моменти. Ноно, Чита, Ванката и Евгений, вие сте пример за истинско братство. Когато сте заедно, няма сила, която да ви раздели. Нека винаги пазите тази връзка помежду си, защото братството е нещо свято. То не се купува с пари и не се заменя с нищо на света. Пожелавам ви преди всичко да сте живи и здрави, защото здравето е най-голямото богатство. Нека във вашия дом винаги има щастие, любов, уважение и разбирателство. Нека късметът бъде винаги с вас, а всяка ваша крачка да води към успех. Нека каквото и да стане по пътя ви, винаги да имате сили да продължите напред. Да не се страхувате от трудностите, защото силните хора не се отказват. Те падат, стават и продължават още по-силни. Бъдете винаги един до друг, пазете се, подкрепяйте се и никога не забравяйте откъде сте тръгнали. Нека годините минават, но братската ви обич да остава същата. Силна, истинска и вечна. От Благоевград специален поздрав за вас, за най-големите пичове, за най-силните братя, за момчетата, които знаят какво е чест. Уважение и истинска братска дума. Нека във вашия живот има повече усмивки, повече хубави поводи, повече победи и по-малко проблеми. Нека всяка мечта, която имате, се превърне в реалност. Нека винаги имате повод да вдигате чашите високо и да казвате за братята. Ноно, Чита, Ванката и Евгений, бъдете все така сплотени, силни и истински, защото когато братята са заедно, няма невъзможни неща. С много обич, уважение и най-топли пожелания от снахата Надия от Благоевград. За най-силните братя, за най-истинските момчета, за Ноно, Чита, Ванката и Евгений. Да сте живи, здрави, щастливи и винаги заедно. Мили мои братя, Ноно, Чита, Ванката и Евгений. Днес искам да ви кажа няколко думи от сърце. В живота човек среща много хора, но малко са тези, които остават завинаги до него. Истинските братя са тези, които се подкрепят, пазят се и си подават ръка, независимо какво се случва. Пожелавам ви никога да не губите това, което ви свързва. Нека винаги има уважение, доверие и разбирателство между вас, където ви да ви отведе животът. Каквото и да ви поднесе съдбата, бъдете единни и не забравяйте, че най-голямата сила е да имаш своите братя до себе си. Пожелавам на всеки един от вас много здраве, щастие, късмет и успехи. Нека всичко, за което се борите, да се получава. Нека трудните дни останат назад, а пред вас да има само светли и хубави моменти. Бъдете хора, с които семейството ви да се гордее. Пазете имената си, пазете честа си и най-вече пазете братската си връзка. Нека никога не ви липсва смелост да вървите напред и сила да преодолявате всяко препятствие. Ноно, Чита, Ванката и Евгений от Благоевград ви изпращам най-искрения си поздрав. И
ви пожелавам още много години здраве, радост, успехи и хубави моменти заедно. Нека винаги има място за усмивки, за добри приятели, за весели събирания и за спомени, които един ден да разказвате с усмивка. Бъдете живи и здрави, братя, винаги един до друг и никога един срещу друг. С обич и уважение, снахата Надия от Благоевград. Специален поздрав и за бащата на тези прекрасни момчета. Ноно, Чита.